Добър ден на волейболния княз Цветан Соколов. Щастливи сме, че уважи поканата ни за интервю. Цецо, какво е чувството да триумфираш на три фронта? Шампион и носител на Купата на Русия и на Купата на ЦЕФ. Първо, здравейте. Чувството наистина е страхотно, понеже както още миналата година казах, аз стоях в Русия за да спечела титлата. И тази година се сбъдна това, което исках да постигна в кариерата ми. Спечелихме шампионата в Русия, което беше най-важното реално за нашите цели на клуба. Но разбира се, и това, което постигнахме, спечелихме и купата на Русия и ЦЕФ Къпа, беше една страхотна емоция. Аз никога не бях играл до сега ЦЕФ Къп. И си признавам, че беше много готино, много добре се чувствахме абсолютно всички. И особено всички казват, че това беше много по-различна купа за тях, защото реално предишните турнири, когато се играва ЦЕФ Къп, винаги е бил някакъв финал, който се е знаел кой ще победи. А сега беше, играехме финалиста на купата на Русия срещу финалиста от другата страна. Така че аз лично бях много щастлив от факта, че успяхме да преборим за втори път за тази купа Зенит Санкт-Петербург. И наистина имам така доста приятно наистина се чувствах, защото атмосферата беше страхотна. Наистина не очаквах, там имаше право да се на 70% зрители. Играхме в една зала, която беше, ако не се лъжа, 7000 души. Имаше около 3-4 хиляди души. Просто беше страхотно, за да усетиш пак тази атмосфера, това чувство да играеш пред зрители, защото знаете, че сега и в България това, което знае и гледам, например, мачове в българското първенство, е всичко на закрити врати. Наистина е... Емоцията е абсолютно различна. И освен това, не само емоцията, другото, което е, че всеки един спортист иска да покаже на всички, че може. И да играеш пред хора, особено пред тифозите, които, пред феновите ти, е нещо, което те стимулира повече и повече, даваш повече от себе си. И това да играеш пред празни трибуни малко или много не ти дава тази възможност да покажеш максимума. Така че наистина чувство беше страхотно. Тази година направихме 3 от 3. Играхме 3 турнира, спечелихме ги 3-те и просто целият клуб е много щастлив, както и всички състезатели. Това е най-успешният ти сезон в кариерата до сега, нали? Ами, един от най-успешните бих казал. Ако гледам от гледна точка на това, че играх 3 финала и 3-те ги спечелих, да. Иначе... В предишното интервю си спомням, че тогава имаше 3 финала и 3-те ги загуби. Грешка, имах 8 финала. 8 финала? 8 финала и 8-те ги загуби. Не, за сезона. За сезона, да. Тогава. Следващия сезон пък загубих 5 от 5. Така че, това е, бих казал, най-силната от гледна точка на проценти, като победи, като победи на финали. Но бих казал, че имам други години, които бяха доста добри, особено първата година, когато спечелихме Шампионска лига с Тренто. Се надяваме, че това ще го направим и с Динамо Москва. С какво новият ти клуб Динамо Москва превъзхождаше съперниците през сезона, който приключи? Ами, първо си мисля, че това е съжеланието. Съжеланието всеки един състезател се докаже, защото много от момчетата от отбора са млади и в момента те искат да се покажат в Русия, да се докажат в Русия, че може да се разчита на тях, че могат да играят на доста високо ниво, защото в последните години Динамо винаги беше близо, но не печелеше. Тази година просто стимулът, работата, която правихме, например, по време на тренировки, системи на игра, абсолютно целият клуб даваше страшно много от себе си. По време на тренировка, по време на тактически и особено всички сме, всички сме професионалисти, имахме една обща цел и всички се стремяхме към нея. Това е най-важното. В един отбор да имаш една обща цел и да търсиш, например, на всеки един да помогнеш, а това, което лично според мен отбора се различаваше, че всеки един помагаше на другия. Дори в най-трудните моменти всички бяхме заедно като един играч. Не като отбора, бяхме един играч. И това е най-важното. Ние успяхме да направим един страхотен колектив. И за мен това е в един отборен спорт, това е може би по-важно, отколкото един индивидуален състезател.
Миналата година бе част от един от най-класните отбори в света за Елит Казан. Каква е разликата между Зенит и Динамо Москва? Разликата е, бих казал, огромна. Зенит е отбор, който така спечелил абсолютно всичко в световния волейбол, бих казал, защото те също спечелиха световното клубно първенство. Самите играчи, всички ги познават, те са играли, повечето са олимпийски шампиони, всички и чужденци, които бяхме там, нали, аз и Ирвин Ангапет, бяхме там, да го кажем, че винаги се търси най-доброто и се направи страшно голяма, нали, страшно голям проблем, когато ние не успяхме да направим нищо на Шампионската лига, но реално ние имахме един добър сезон, защото спечелихме Купата на Русия, след това играхме, бяхме втори в класирането, имахме, да го кажем, лека спънка, не можахме да станем първи, но лично според мен тогава имахме един период, в който се подготвим добре и финалната щетица ще бъде много различна. Щяхте да видите едно лице на тогава на Зенит, по съвсем различен начин как играе. Въпросът също е, че беше един голям експеримент за отбора, за клуба също, да поставят Максим Михайлов на поста посрещач. Така че бих казал, че трябваше малко време на този отбор да се сработи, но пак мога да кажа, че разликата е може би един експеримент, който беше. В тази година с Динамо нямаше експерименти, всеки един си играеше на своя пост и селекцията, която беше направена през лятото за отбора на Динамо, бих казал, че, както виждате, доста добра и правилна. Чувстваш ли се уморен от успехите през сезона, от всички емоции, които преживя? Емоционално се чувствам много добре и дори бих казал гладен за още победи и трофеи. Физически бих казал, че съм доста изморен, да. В момента в Русия е едно първенство, което ти дава, нали, да играеш по съвсем различен начин, обаче физически наистина те, да го кажем, убива. Защото има страшно много полети, играеш почти винаги с някаква числова разлика и това е доста трудно, доста трудно се свиква. Особено когато имаш разлика в часовете, около 5 часа числова разлика, това е, ти отиваш едва ли не, трябва, все едно си станал и веднага трябва да влезеш да играеш. И то в повечето случаи са важни мачове. Например, както е Кузбас, Новосибирск, Красноярск. Има много, много отбори, които са много силни и ти отиваш при тях, просто играеш малко или много, рискуваш страшно много. Дори да си първи в класацията, след това отиваш малко там и е тегаво, да го кажем така. Но реално аз се чувствам много щастлив, емоционално, както, нали, ти отговоря на въпроса, страшно доволен, но наистина все още имам желание да печеля. Започваш подготовка с националния отбор. Ще успееш ли да се възстановиш от този тежък шампионат, който ли изкара в Русия? Вижте сега, аз си мисля, че никой не те пита това нещо. Така че възстановен, невъзстановен, аз имам желание да играя за националния отбор. Винаги съм го имал и за жало се получиха няколко пъти, така че трябваше да взема решение дали да продължа да играя волейбол, дали да спра. И взех решение просто да пропусна, нали, националния отбор, да си направя операция. Сега съм тук, здрав. Чукам здраво. Имам желание наистина да играя за национален отбор на България, защото за мен този национален отбор е със страшно голям потенциал. И наистина страшно много се надявам да го покажем това нещо. Цецо, какво се промени от теб след като стана капитан на Лъвовете? Реално не се е променило нищо в мен като човек, като отношение. Реално за мен това е едно... Тази лента за мен ми дава все повече и повече отговорност, която мен ме кара да се влагам все повече и повече по време на тренировките, да се опитвам да помагам все повече и повече по време на матч на отбора. Така че би казал, че нищо не се е променило, а ме е мотивирало. Как преминава прехода от едно поколение към друго?
И оптимист ли си за представянето ни на големи форуми? Един преход винаги е труден, ти го знаеш. Така че ще има трудни моменти, ще има спадове в играта, ще има спадове в много мачове, може би, надявам се да не е така. Но, вижте, ние трябва да го изтърпим този момент, защото наистина, както казвате, има време вече, например, да поколението идва ново поколение, нови състезатели, нови перспективни състезатели, така че за мен лично на тези хора трябва да се дава възможност да играят, да израстват и особено да играят в такива мачове на международно ниво. Защото по този начин наистина се става състезател. А и те виждат. Да, това също. Много всички това го казва, че националния отбор е витрина. Ти си състезател, който си играл с много от звездите ни. Сега ти самият си топ играч и си един от най-опитните. Спомняш ли си какво ти казаха някои от националите, когато за първи път попадна в отбора? Първо, Мартин Стоев беше треньор. Бяхме на европейска квалификация в Португалия. Тогава направих дебют срещу, ако не се лъжа, беше точно Португалия. Играхме срещу тях и първата топка забих в антената. Като четворка влязах тогава, като посрещач. И всички просто, така да кажем, изпаднаха в смях. Аз станах червен като домат тогава. Се спомням много добре. Но така, най-важният матч, който първи матч, който изиграх, наистина беше 2009 година в Америка, срещу Америка, Световна лига. Много добре си спомням. Една висока топка ми дигнаха, където ударих с пръст и тя падна от другата страна. И също е така, изпомням един коментар. От страх чудеса стават. Да. Но спомням си, че всички бяха много добре предразположени. Винаги ми помагаха в абсолютно всичко. Никога не съм имал проблеми с комуникацията към нито един. Наистина, във всеки един момент те бяха до мен и ми помагаха, за което страшно много им благодаря. Както каза ти, най-големите звезди в България, бях до тях, аз някакъв мъничък все още прохождащ. Те, например, винаги ми каза какво трябва да правя, винаги всякакви напъствия ми даваха, за което наистина съм страшно благодарен, защото може би без тези напъствия нямаше да стигна до тук. Спечелил си страшно много титли и купи с клубните си отбори. Кое обаче ти си изплъзва с националния тим? Кое отличие искаш да спечелиш, да попълни витрината ти, да не стои така малко празно от към националния отбор? Ами да, наистина бих искал страшно много да спечеля нещо. Титла, говорим, първо място с националния отбор. Ако трябва да избирам, бих казал световно първенство. Наистина. Кой е най-тежкият ти момент от началото на кариерата до сега в националния отбор? Тази травма, когато трябваше да избираш дали... Ами аз се опитах след операцията, когато направих квалификация за Олимпиадата 2016 година. Прибрах се в България за лагера. Все още не бях почнал дори да тренирам както трябва с клубния отбор. Тогава бях в Халбанк. Но си спомням, че по време на тренировката на свободна атака забих една топка и скъсах мускул под лопатката, който ми изкара за още 2 месеца. Извън игра. Така че най-трудният момент бих казал, че е момента, в който ги гледах по телевизора. Това е най-трудният момент, когато знаеш, че, например, би могъл да бъдеш там и би могъл да дадеш някаква помощ. Това може би са най-трудните моменти. Кой ти помага в тези трудни моменти? Семейството ми. Наистина, съпругата ми, децата ми, които са до мен във всеки един момент. В най-трудните моменти те са до мен. Кога разбра, че си един от най-добрите волейболисти на твоя пост в света? Как гледаш на популярността, която имаш? Аз все още не се имам за такъв. За мен лично ти трябва винаги да искаш да подобряваш всеки един елемент в себе си, в играта си. Така че ако някой си мисли, че е най-добрия, мога само да ги поздравя хората, наистина играчите. За мен лично аз не смятам, че съм един от най-добрите, но се старая да бъда там. Искам наистина да със всеки един ден да ставам все по-добър и се старая, например, да тренирам все повече и повече, да научавам нещо ново, защото всички знаят, че докато си жив, ти се учиш. И аз наистина се старая всяка една тренировка да научавам все нещо ново. Има ли съотборник, от когото зависи твоята игра?
Има разпределители, да, разбира се. Колко е важен синхрона между теб и него и имало ли моменти, когато не се получава и почваш да търсиш вината в себе си, в него и това как ти се отразява? Сега ще кажа една реплика на един мой треньор в България. Той ми каза, лоша топка няма, има лош нападател. И аз наистина от тогава съм го запомнил и за мен лично аз никога не съм търсил вина в разпределител, а винаги в себе си, защото ако тръгнем да търсим вина във всеки един, реално той може да търси вина в посрещача, че не му е посрещната добре. Така че той се старае, всеки един се старае да оправи грешката на другия. Това е волейбол, реално. Например, при лошо посрещане, разпределителът се старае да оправи грешката на посрещането. Например, ако той я дигне лошо, нападателят се старае да оправи грешката на разпределителя. Така че всичко е свързано. Всеки зависи от другия. Бих казал, че до сега съм имал наистина това щастие да играя с едни от най-добрите разпределители в света. И съм нямал проблеми с тях. Наистина, старая се. Мога съм спокойно да заявя, че съм нямал проблеми с тези хора. Успехите ти с Динамо Москва накараха ли те да мислиш по-малко за COVID-19? Нека да кажем, че в Русия COVID-19 е много малко споменаван. Не е като в България. Не е като в България, абсолютно. Но смея да твърда, че там много се спазват всякакви мерки, каквито са казали. Всеки, например, е длъжен да влиза където и да бъде в някакво заведение с маска. Вече нали, вътре в заведението сваляш маската. Съм спокойно, но всичко е отворено, всичко работи, живота си тече, кипи и наистина страшно малко се говори за COVID. Въпросът е, че всеки, който има желание да се вакцинира, се вакцинира. А остана ли ти повече време за близнаците Никола и Виктор? Ами и не. Да, и не. Защото, както казах, страшно много пътувах. Отделно имаше проблеми нали, с визово, така че те дойдоха при мен след квалификацията за европейското. Преди това нямаше тази възможност да дойдат при мен. Да го кажем, че имаше един период, в който аз също боледувах от COVID, изкарах 30 дни с симптоми, с температура, така че бих казал, че тежко го изкарах. И след това трябваше да наваксваме с мачове. За един месец имахме около 12 мача, ако не се лъжа, което е убийство. Наистина убийство. Да играеш през 3 дни е много трудно. Особено с пътуване в Русия. Просто е... И така, че малко време. Наистина, за жалост, малко време имам. Малка възможност имам, например, да прекарвам време с тях, но се старая всяка свободна минута да бъде със семейството. С кое най-трудно свикна фамилията ти в Русия? Може би с студа, бих казал. Имаше периоди, дори стигаше до... В Москва говорим, стигаше до минус 20 градуса. Но трудно да свикне. Мисля, че това беше, може би, от гледна точка на периода, който прекарахме, че само 3 месеца изкарахме. Беше доста бързо мина. Доста бързо мина, доста мачове имаше и Москва е град, който, когато имаш време да го обиколиш, мисля, че месец няма да стигне. Така че прекарвахме времето, когато имахме възможност да разгледаме нещо. И така, мисля, че доста добре се вписахме. Нали. Цесо, можеш ли изобщо да не мислиш за волейбол? Има моменти, в които се старая много. А получава ли се? В повечето случаи не, бих казал. Не, има моменти, в които наистина просто се изключвам. Предпочитам наистина да не мисля за волейбол, защото има период, който трябва просто да разтовариш. Има моменти, в които трябва да спреш да го мисли, защото просто нещата се затлачват и се получават грешки. Дори и когато тренираме, дори и когато сме в сезона, пак така, има моменти, в които дори един ден да не мислиш, пак е добре. Свежата глава е доста по-добре мисли. Така че старая се да има такива моменти, за мен е доста добре. Чувствам се добре.
Защо обичаш да релаксираш във Варна? Какво ти харесва в морската ни столица? Първо, аз съм прекарал много време във Варна. От, както казах ти, от 2007 година на лагери съм бил тук. Отделно срещнах любовта на живота си тук. Така че мен ми харесва, защото наистина Варна е един страхотен град. Уникален град е. Дава ти едно спокойствие, което аз лично търся, защото постоянно съм ангажиран наляво надясно на хода. И като съм тук, малко спирам да мисля за тези ангажименти и си почивам, наистина си почивам. Съвсем спокойно, имаме приятели много тук, виждаме се, почиваме си. Така че за мен Варна е едно доста специално място. Замислил ли си се какво ще правиш след края на твоята кариера? Реално не. Но... А тогава, как ти дойде идеята да си направиш собствен бранд? Идеята дойде просто малко е така, наистина, защото писнало ми е наистина постоянно да ходя да си търся дрехи и да няма мой размер. Отделно, материята, която в повечето случаи се предлага, не е окей. Аз имам така алергия към различните материи. И както се седяхме, решихме, дайте да пробваме, например, да си направим една... Аз искам си направя, например, 10 тениски, които са си само за мен, да си избера материя, и отидахме при едни в една фирма. Оттам се просто е така, направих си по-дълги, по-вталени малко, защото в повечето случаи или са много широки, или са много къси. Да. И така избрахме си материя, направих си няколко тениски и след това се запали един интерес от доста мои колеги в национала, отделно в другите национали. И решихме със съпругата ми, дай да пробваме. И реално, обаче аз много държах на абсолютно всичко да бъде българско производство. Наистина всеки един дизайн е дело на български артисти, на български художници и архитекти. И всичко това, което правим, искаме да покажем на света, че в България има страшно хубави неща, които наистина трябва да бъдат оценени. И, например, това се стараем да даваме път на българските фирми, защото особено в момента, в този тежък период, трябва да покажем на всички, че наистина вярваме в себе си, в България, на българското производство. Така че ние вярваме в тях и сме заложили само на тях. Предполагам, че знаеш, че Христо Стоичков също има своя бранд. Да, забелязвам. Значи вече сте колеги. Вече сме колеги. Добре. Обичаш ли да гледаш друг спорт? Ами, Шампионска лига футбол. Да. От време на време не може да станеш футболист. Макар че си имал. Опитвах се, но казаха ми, че е по-добре да се пренасълша към някакъв друг спорт. И прави се били. Благодаря им за което. Коя е най-хубавата ти снимка в профила в Инстаграм? Семейна снимка е 100%. Защото за мен наистина семейството е нещо, което те допълва. Те ти дават едно спокойствие, една сигурност в себе си. Така че някоя снимка 100%, която съм с съпругата ми и с децата ми. Само да знаеш, ние от Коспорт те следваме. И знаеме много добре какво пускаш и виждаме. И се радваме наистина на снимките ти, защото... Ами аз не съм толкова много активен. Има една серия от твоите така празнувания с титлата, снимки с отборници, с съпругата, с децата. Така, че... Да, малките бяха на подиуми. Да, забелязах. И последен въпрос. Какво означава за теб щастието? Ами... Щастието за мен е всички близки да са до теб, всички близки да са здрави, да са щастливи те. Защото аз лично съм много щастлив, когато се прибера в къщи, видя, че съпругата ми е в добро настроение, видя, че децата ми са здрави. За мен това е щастие. Щастие, не вярвам, че е някакъв материален, нали, нещо материално. За мен всичко това е да се чувстваш ти спокоен, че всичко около тебе е наред. Това е, за мен това е щастието. А по-хубаво щастие от това семейство ти е здраво и щастливо, нали, и спокойно. Да не мисли за, нали, за някакви проблеми, мисля, че няма. Тогава
Ние ти пожелаваме вечно щастие на теб и фамилията. Благодаря. Много здраве и успехи, разбира се. Да, е Боже здраве на всички. И да се видим отново. Обязателно ще се видим. Благодаря ти много за този разговор.